parque, estoy caña, pueden ir, miren, son 100 kilómetros por hora. Ah, más aparte. Está mal, justo. Знаеш какво е? Нещо такова и може в пъти по-силно към Бога. Абсолютно, от плът и кръв. И те са имали своите немощи като хора. Да. Тъй, че, нали, но те как са попустили, нали, може ли да... Много сложно е. Това трябва да е някаква невероятна отдаденост към Бога. Нещо трябва да е... Не да си откъснат от този свят, ме не знам каква дума да кажа. То няма такава дума. Цялото да съществува и да мисли за Бога, цялото, целият човек. И да го обича, не само да мисли. Постоянна молитва, вътрешна, сърдечна. Това е нещо уникално, това е такива хора, дано да има посветоващичи. Човек, ако ги няма, лошо. В градовете ми са някъде по-осамотени. Не ги прави извън света, защото те до някаква голяма степен са зависими от. Да. Макар всички, и то е най-важното, всички са зависими от Бога. Обаче. Той като дава на нас, дава и на тях. И обратно, нали? Давайки на нас, дава и на тях.
сега в днешно време, не в днешно време, но може би винаги го имало. Сега хората с монашески дрехи и монаси ли са всъщност? И тия дет сме в света, не сме ли повече монаси от тях? Много са въпроси. Дори макар и една мъж или жена съответно, женена, омъжена. Те може да са по-големи монаси от монасите. В смисъл, ти имаш като же съпруга на своя мъж, имаш послушание към дома, детето, отговорности. Ако ти ги изпълняваш без робот, ето. Да, продължава. Ами така е. Бог всичко го е наредил както му е, как кажа, и угодно, и правилно, и... Сега монаха, ако е срасо, просто пък не изпълнява. За мен е монах, да, за мен е монах. Но дали всъщност е монах, Бог знае. Беше писано, че много ще направи тези нещата, които са изчезни. Бъде изчезни?